като ние сме на власт. Значи, ако дойдат популисти на власт, като Кунева или като Станишев, тогава може да стане като 2009 година. Бяхме почти пред национална катастрофа, но надявам се, че гражданите са достатъчно смислени и няма да продължат. Миналото година бе заложен дефицит от близо милиард, но то се каза 400 милиона. Защо татки от парите не са насочителни за майчинство? Дефицита, който беше по бюджет в Народно събрание, беше милиард 100 милиона и ние стигнахме до 350 милиона дефицит. Трети най-нисък в Европейския съюз, но все пак дефицит. Почваш да даваш пари, когато вече имаш излишък и с чисто сърце можеш да кажеш, това не е популизъм, това е добро преизпълнение. Ние също имаме добро изпълнение, но не сме на плюс. Когато сме на плюс, аз се надявам, че 2014 година вече ще сме на плюс, тогава може да се мисли и да се дава по-ледни и така нататък. Преди това просто е чисто популизъм. Причината да освен на Япония? Че в Бургас винаги има много проекти, които заедно работим с кмета. Един от проектите, които от миналата година работим заедно е обходния южен път ли се казва, пътен възен запад, който от миналата година Министерски съвет отпусна около милион да почнат премествания на комуникации. Разбирам вече, че проектът окончателно е готов, така че и тази година гледахме самите чертежи. С решение на Министерски съвет ще отпуснем допълнителни пари, така че да подпомагаме не само община Бургас, а в случай цялото Южно Черноморие, за да може тези тапи, които през лятото се образуват в самия град, особено като се отвори магистрала Тракия изцяло, да се отпушат до следващата година. Колко време ще е необходимо. Това е всъщност другата основна причина. Направихте ли разчети вече колко туристи повече са дошли заради Вия Понтика? Ако питате Божидар Димитров, почти всички, но спрямо 2011 година, в 2012 по наши изчисления вече някъде около 20% от туристите, от увеличението на туристите, защото има увеличение в цялото Южно Черноморие, са дошли специфично заради проектите около Вия Понтика и не само в Созопол, което беше до миналата година, вече в Китен почват доста туристи да идват, в Царево почват доста туристи да идват и затова смисъла на днешната среща да бъде отчет за последната година и какво ще правим тази година. Тази година смятаме да отпуснем, трябва още малко работа с археолозите, те да ни кажат какво те биха искали да направят, но смятаме да отпуснем около 6 милиона за Вия Понтика, тази южна част. А най-после и северната част около Варна се организираха, така че и там ще почнем работа от тази година. Нови 6 милиона само за юг? Нови 6 милиона само за Вия Понтика и юг. Да, вече има доста разработени проекти, пример е Ордовиза в Китен, по който вече не само може да върви археологическа дейност, а вече може и да се консервира. И затова парите са съответно повече. Разчети имате ли като приходи от тези туристи? Специално за разходите, които са направени на Аквакалиде, според цените на нумизматите, златата, които намерихме и златните монети, които ви бяха презентирани, струват повече, отколкото бяха направените разходи за археология. Буквалният смисъл. Аз сутринта бях и в Созопол, видях се с част от хотелиерите там. Те казаха, че за първа година има 4-5 хотела в Созопол, които са отворени вече цяла година. Не свършват работа октомври или ноември, както е било до сега. А и в момента, там бях някъде сутринта в 9-9:30, имаше всъщност една голяма група туристи, които гледаха разкопките и рано сутринта. Така че това е идеята. Все повече и повече да удължаваме сезона, не само с археология, разбира се, имаме и някои други идеи културни. Говорихме си по спортна зала в Бургас, където вече ми беше показан идеен проект. Просто Бургас да стане целогодишен център и културен, и туристически. Като цифри, можете ли да кажете какви средства се предвиждат да влязат културни туристи, културния туризъм тази година? В смисъл, всички са културни. Не мога. Тепърва правим разчетите и всъщност някъде след месец пак ще сме тук, вече след като сме представили Вия Понтика и какво ще става тази година.
среща и с туроператорите, за да можем да ги запознаем какво ще се работи и за напред и съответно техните туристически маршрути да могат да бъдат разработени още пролетта, така че лятото вече да има и такава организация. Тогава ще имаме по-добри данни от съответно какви приходи ще имат конкретно тези туроператори. А има ли нови обекти, по които ще се работи, или се дават пари за довършване на старите, на вече се почне? За работа или довършване на някои стари. От тази година ще почнем да финансираме и Дебелт. Там има, знаете, доста разкопки са правени в времето, но не са били толкова концентрирани, така че в смисъл да могат и туристи след година-две да ходят там, така че от тази година ще инвестираме и в Дебелт. В Делтон, да. Малко по-далече фокусираме се все пак на места, които са близко до самата Вия Понтика, в смисъл до пътя около морето. Като разбира се с времето и някои от проектите на кметовете, примерно Света Анастасия ще бъде част от този проект, макар че е малко по-късен. Работим и в Царево вече по-активно по някои допълнителни обекти, но те ще са на първоначален етап, в смисъл археологически разкопки. Там ще се дават по 20-30 хиляди лева, просто да видим първоначално какво излиза и вече след това са по-големи парите, както даваме в Созопол, както даваме на Акре, там доста неща излязоха. Казахте 6 милиона за юг общо, колко пари за Вия Понтика? Колеги, последен въпрос. Може би около 10 милиона. Има един голям проект на север, по който ще работим. Това са римските терми в Варна. Нещо, което между другото има и проект от 1982 година, но 31 години. От тогава обаче там няма възстановки и въобще реконструкция, реставрация. Там ще почнем също да работим. Във връзка с референдума казахте, че Сърбийски ще трябва да се подаде оставка. Заставате ли за? Разбира се и се надявам, че и той и неговите съпартийници така смятат. Референдума е висша форма на демокрация и ще бъде лошо, ако първия ни референдум от 40 години насам се окаже неуспешен, просто защото един вид вътрешно Станишев се показва пред съпартийците си, че е голям мъж. При неуспех на референдума той би трябвало веднага да си подаде оставката като шеф на Българската социалистическа партия и съответно да изберат някой, който наистина следва волята на народа. Кой той? Колеги, Благодаря.